Работите на открито? Няма проблем. Просто свържете RTK модула към лазерния SLAM скенер FJD Trion P1 и получените облаци от точки ще бъдат точно във вашата координатна система. С модула за позициониране можете да използвате RTK и PPK методи за взаимодействие с глобалните спътникови системи, осигурявайки висока прецизност на данните, навсякъде и по всяко време. Вие сте архитект? Нуждаете се от детайлен ландшафтен модел преди да започнете проектирането? Получете пълна и точна картина на терена, за да вземете информирани и правилни решения още в началния етап на вашия проект. С лазерния скенер P1 в комбинация с RTK модул можете да заснемете околната среда бързо, лесно и с изключителна точност. С един куршум, два заека, едновременно получавате както визуален, така и геопространствен модел, който може да бъде използван за архитектурно планиране, ландшафтен дизайн или градоустройствени решения. Скенерът Trion P1 е подходящо решение за задачи, свързани с паметници на културата, като осигурява детайлно дигитално заснемане на обекти с историческа стойност. Не губете време в скъпи и сложни методи. Инвестирайте в бъдещето. За повече информация не се колебайте да се свържете с нас. Геовара, вашият партньор в сферата на строителство, архитектура и геодезия.